Намерете време да обичате. Това е истинското щастие. Намерете време да обмисляте. Това е изворът на силата. Намерете време да работите. Това е цената на успеха. Намерете време да четете. Това е основата на знанието. Намерете време да мечтаете. Това е пътят към звездите. Намерете време да играете. Това е тайната на младостта. Намерете време да се радвате. Това е музиката на душата. Нека успехът да ви съпътства във всичките ви начинания. Дори пред лицето на най-сериозните предизвикателства, съхранете вярата в себе си и носете достойно Климентовия дух и сила. А ние, вашите учители, ви желаем да последвате мечтите си и да станете граждани на света. Но преди всичко да останете българи, защото в родината са миналото и бъдещето. В чуждия край е само настоящето.